Здравейте хора, днеска ще снимаме лудата учителка. Тук обаче малко ще има много прекъснатия, защото нямам с какво да го направя пауза и пак да го включа, например, така. Сега, например, аз сега си включа и тат падриха. И след това и на мен така малко ще ми се прекъсне. Нищо, поне пак ще стане хубав клипа. И сега почваме. Къде си, ма? Тука. Няма ли да ме учиш? Затова ли ми записа моята майка, ма? Сядай, бе. Сядай тука, че не мога. Тука, бе, тук. Аз къде ще си искам, бе? За да ти гледам какво правиш. За да ме гледаш, да, много си кьора, бе. Как си, бе, брачет? Не говори. Добре, бе. Айде, бе, напиши ми някаква задача. Не мога да гледаш. Айде, ма, пиши, ма, един час пишеш, ма. Това ли, ма? Да. Това е много лесно, ма. Пак ли се трябва да го таковам? Един час трябва да го пиша сега. Какво? Днес имаме нова учителка. Какво да правя? Компот ли ти отворя? Виж какво ми пише. Не ме интересува. I hate you. Писа ми I hate you. Така ли е, бе? Грешка. Как ще е грешна, ма? Айде, пресмятай го. Тя има сестрица, ти имаш двойка. Таткото отива да ти вземе. Татко ти дойде и да отвори. Деви, сега съм майката ти вкъщи и ти още си в училище. После. И ти после си прибираш в къщи. Осата майка ще ми прибие, като гледам. Айде, кой да се прави? Мания, пак ще трябва да уча. Ма тази задача беше правилна. Не знам защо това ми написа двойка тази коза. Също никой ще кажа на моята майка. Ало, мамо, отвори, ма. Добре, без музика. Айде, Айде, ма. кой има сега? Днеска имам двойка. Знаеш ли защо? Що? Защото тя на дъската ми написа 6 плюс 76. И аз написах 132 и това беше правилно. Тя ми написа двойка. Може ли да я звъннеш? Ето виж. Добре. Не знам защо. Браво на моето синче. Имам двойка, какво? Ало. Ало. И защо писа на моето дете двойка? Защото го пресметна грешно. Как грешно? Не е грешно. Правилно е. Пресмятай го на телефона. Чакай, аз ще го пресметна. Аз го пресмятам. Да, правилно е. Извинявай, утре ще му дам една шестица. Айде, чао. Чао. Че имам работа с цигарите ми. Добре, утре госпожата каза, че ще ти написи двойка. Шестица, бе. Шестица. Не ми се сърдиш, нали? Да. Добре. Имаме си момиче бебе. За какво ни е? Кога я роди? Ми сега пят родена в бебе. What? Добре. И има си компютър, виж. И тук този е моя.
Добре, да. Направи ми да си правя каквото си искам, бе. Ти дори не ми даде да си пусне лаптопа. То. You have permission. Ама аз си сменявам и нещата. Аз малко ще си играя Fortnite. Ама и тук имаш, виж. Моят приятел ми звъни, Геокан Пешо. Това да е. Геокан и Пешо ми звъни. Бе, Гошо и това. Геокан и Пешо, какво става? Айде да играем навънка с нашата топка. Аз съм зает човек. Не мога да снимам клип по YouTube. Добре. Искаш ли утре? Добре. Чао. Може да дойде у нас. Приятен ден. Приятен ден. Може да дойде у нас. Може, не знам. Ама аз не искам. Ама виж, тук има изненада. Що ми се извини? Така, ейте. Какво имаш? Окей. Хора, ако искате втора част, напишете ми по коментарите. Сега трябва да го спра. Чао! Момче. Имаме 2 бебета. Трябва да спра клипа, ама какво ми говориш? Бай! Трябва да гледам бебета.